Уважаеми дами и господа, казвам се Младен Стоянов от Buchanan Homes и бих желал да ви представя инвестиционен имот, единствен по рода си, уникален, рядкост на пазара на недвижими имоти, многостаен апартамент тип пентхаус, представляващ цял етаж от сградата, в която се намира, и при инвестиционни намерения даващ възможността за разделяне на 4 отделни апартамента. Моля да го разгледаме заедно. Първият апартамент, който може да бъде обособен като двустаен, хол с кухненски бокс, спалня, баня с тоалетна, тераса с източно изложение и от стената вдясно може да бъде отворен вход към асансьора и коридор към общите части. Вторият апартамент, който може да бъде обособен като тристаен, хол с кухненски бокс, 2 спални, като прехода може да бъде избегнат изцяло, баня и тоалетна, също с източно изложение и тераса. Третия апартамент, който може да бъде обособен като двустаен, хол с кухненски бокс, спалня с излъзна тераса и от двете стаи, с западно изложение, баня с тоалетна и склад. И сега отиваме към черешката на тортата. Последният обект, който може да бъде обособен или като тристаен, или като 4-стаен апартамент. Тук също може да бъде избегнат прехода напълно с покривна тераса около целия имот, който е остъклен с плъзгащи врати. Побързайте и се свържете с нас, за да получите повече информация за този единствен по рода си имот.